Време е, Иве. Няма да раждам без него. Но дъщеря ти си избрала днешния ден. Давай, давай, давай. Силно натисни. Не мога. След 3 поредни дежурства съм. А моите деца? Те забравиха как изглеждам. Създадохме тази болница, за да е едно по-различно място. Няма да слушам повече оправдание. Ясно ли ви е? Ще видя ли до вечер? Дена да успееш на мен. Чао! Такава ни е работата на нас, братче. Цял живот учене, бачкане, обясняваш колко е важно да се вземат мерки на време, ама хората слушат и не чуват. А е толкова млада. Яд не е. Какво е чакала до сега? Това не е филм. Това е нашия живот в болница Надежда.